След като сте придобили лиценз за Unity Split, следващата стъпка е да сключите договор за Unity Split. Това ръководство ще ви преведе през процеса на закупуване на договор за Unity Split с Ultima. Екипът на Ultima редовно провежда различни промоции. По време на промоцията в таблото за управление ще се появи допълнителен раздел с промоционални продукти. Винаги можете да намерите подробна информация за текущите промоции в нашите канали в Telegram. Моля, обърнете внимание, че процесът на закупуване на промоционални пакети е подобен на процеса, който ще демонстрираме в този урок. Затова влезте в уебсайта на DeFi. По подразбиране ще се отвори таблото за управление на Unity Split. Можете да превключвате между таблата за управление, като щракнете върху съответните бутони в десния ъгъл. Превъртете надолу по страницата, за да откриете списък с наличните продукти за закупуване. За да закупите договор за разделяне, отидете на раздела Договори за Unity Split. След като сте избрали договора, който ви устройва най-много, щракнете върху бутона Купи до него. Ще се появи изскачащ прозорец, който ще ви подкани да изберете предпочитания от вас начин на плащане. След като изберете Ultima, уверете се, че сте съгласни с предоставените условия, като поставите отметка в съответното квадратче, след което щракнете върху бутона Purchase покупка, за да продължите. В последвалия прозорец ще откриете общата сума в Ultima заедно с адреса на портфейла, на който трябва да прехвърлите посочената сума. За потребителите на мобилното приложение ще бъде наличен и QR-код, за да се оптимизира процесът на транзакцията. За да завършите транзакцията, изпратете точната сума, показана на екрана на предоставения адрес на портфейла. Изключително важно е да изпратите точно показаната сума, за да гарантирате успешна транзакция. След като извършите плащането, изчакайте известие, потвърждаващо получаването на плащането. Поздравления, успешно сте се здобили с договор за Unity Split. След като сте закупили договора, ще забележите, че стойностите. Уиджетът за използване на лиценза в таблото за управление е актуализиран. Закупеният договор ще бъде показан и в раздела «Моите договори». Ако имате някакви въпроси, свържете се с нашата служба за поддръжка и ние с удоволствие ще ви помогнем. Пожелаваме ви успех в работата ви!